Здравейте хора, аз съм TNT, това е моето видео, където ще играя на PvP с Example 23. Той е мой брат. Здравейте хора, аз съм Example 23 и ще почнем да играем PvP по наш измислен начин. Бързо! Хил! Готово. Example! Сега И аз съм бос, имам енчантнати брони и меч. И патейто. аз имам меч, стол меч, лък с Flame 1, Punch 1 и Power 5 и хляб и Добре, да 30. кожена нагръдница. И аз трябва да броя до 10 и той да избяга някъде, защото все пак съм много силен. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Старт път града! Тът града. Нали имаш лък? Да. Пак! Нямам дори... Значи слабата броня съм си вземал. Патейто! Имаме 5 рунда по 3 живота. Сега той ме уби. Ти имаш 2 живота. Но в този рунд! Ду. Буря! Аз горя. Това беше много... О, това вече беше по-мазно. Ще го бия. Не, няма. О, какво правя? Защо Не тича? умрях. Той победи първи. Защо пише, че аз съм те убил? Не. Той уби. О! Как от тебе? Фейл. Добре. Значи сега е втори рунд. Говори сега. Ние и двама, аз имам 2 живота. Ти имаш един в... той е рунд. Фак! Не, няма да ура. Много съм крив. Знам. Пиш. Добре. Ако искаш, вземи си едни панталонки кожени, защото... Взимай си, няма да ти става спок. Аз съм на А сега да пеем в това клипче сиртаки. Почваме ли? Да. Аз ти казах панталонки, не чораки, ама. Пука ти. Скочих във въздуха и ти ме оцели. Аз паднах лавата някак си. Понякога като скочиш, ти се допират леко кръченцата. Това е реално. Фраснахте в последния момент. Не. Бързо си таки, бегай! Че си таки туша ме фрасна. Къде си бе? Идва. Аз те виждам. Ето те. Аре бе! Какво става бе? Ти ме гледаш и нищо не става. Къв си ти си на към едно? Добре, стига, извинявай. Аз ще хилна, това не е ти. Айде старт. На гъма 0 си, нали? Да, чакай да ще оправя слушалките. Ти на ски да имаш слушалки. Кои на ски на слушалките, или? Имам двате. Това е невъзможно. Махни си нещо, махни си. Краската. Сега е моето време. Сега... Стига да. Бегай! Фак! Падне хвалата! Защо не ме стреляш с лък? Ако искаш си го енчантни пауър, трябва да ти е пауър 5 лъка. Това забравих. Толкова е. Тогава Flame 2. Няма Flame 2. Тогава. Дали ме уби? Опа. Дори не те убих аз! No. Само се затичах към теб. Я! Защо не умираш? Защото Енчантните... Ако искаш... Чакай, стой малко. Не ме стреляй. Гъма едно.
Ау. Enchant. Стига да е, много съм слаб. Не знам, айде. Гъна 0. 3, 2, 1, старта. Стига бе! О, защо не ме оцели? Сиртаки! Тъпото Сиртаки ме оцели! Так! Това ме оцели. Ева. Сиртаки! Ма виж, аз като оцеля, и аз се мърдам назад. Това е странно. Сиртаки! О! Сиртаки умря. Съм ли мощен? Оба за се върне там. Долу се върне. Сиртаки! Как? О, бати хедшот. О! Бати, добрия съм смъка. Падни павата. Падни павата. Сиртаки! Как паднах? Това е много тъпо. Защото аз имам тонус, момченц. О, фак, верно ли? Не. Как Аз паднах в лавата и през това време те праснах и умрях. много гадно да имаш тор. Смахни го. Да бе, аз само седи да чатвам, какъв съм ти бос. Ти не ме цели, ако искаш и не ме удри. Да. Да, може ли да съм с някаква друга броня? Ако искаш и служи Iron панталон. Добре и добре. По-честно е. Аре още 2 рунда и да свършва. Ай. Ако искаш. Не, аре повече, много е кратко. Още 4-5 рунда. Искаш? Добре. Така ли? Да. Ако искаш и някаква каска. Не, така е добре вече. Вече е равностойно. Верижна каска. Ако Не, вече е равностойно. Окей, 3-2-1 старт. Тигри. Оцелихте във въздуха. Като скачаше, нали? Сигурно, аз не съм подпален. Ка. Ти. Добре, че лагда! Мъката. Мерси, че ме изстреля. Пуши, кажеш мерси, бе! Кой? Хедшот си на потак. Значи един хедшот ти маха 2 сърца. Сиртакито ми маха повече сърца. Повече сърца ми маха сиртакито! Ау! Сиртаки! Стави ме сиртаки! Ти мене ли ще ме начешиш таки? Мене ли ще ме начешиш таки? О, да, падна памата. Това е много. Добре, сиртаки, остави ме, сиртаки! Опа. Падна памата. Сиртаки! Ще умра! Бързо, потейто! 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 Това беше малко. Ами ти пожелавам да съм боса, така че не съм виновен. Само това да знаеш. Не, Сиртаки! О, съжи умре. Ой, Сиртаки! Пъти малкото Сиртаки! Айде оцели ме, айде бе! Айде, сега ще... Как се разбира? И сега ще паднеш. Нали знаеш? Не. Ти да ме стреляш, ти ще паднеш, аз имам торнс. Да, ме те убий. Сиртаки! О, мах, ти едно ден, че ти попада в лавата. То Сиртаки умря. Масно. Чакай. Рапките ще ми се щупат. Гъма. Еми като ти се щупат тогава. Гъма. И на мен са ми наораждане. Сирта! Бати. Бати Сиртакито си. Нападнах тъпата лава. Сиртаки! Сиртаки! О, умря. Умря ли? Лаги!
вече на 3 за щастие. Кука за ку... Не, yes! То, това сиртаки си е доста силно. Аз също съм добър. Спечелих си е супер. И аз печели. Ау! Сиртакито го няма. Да атакуваме сиртакито! Атака към сиртакито! Отстрани ще мина аз и ще те наебам аз. Не! Сиртаки! Ще падна в вода. What the fuck? Не мога да се... Няма да си чупа бронята. Краф, имаш такъв час пъти. Какво правиш? Нищо. Аз съм читър, само за хила. Наистина ли? 2-3 пъти. Стига. Добре, го давам. Нали имаш път... Рафи щупи. Стоп! Щупи ли са ти се панталонките? Добре. Нали стопнахме и аз трябва да се върна оттам, където казах стоп. Добре, ама няма свързана да ме пускаш. Те си смена всичкото. Ще си пълне. Ако искаш си сложи един ванишен огромники панталонки. Какви? Не панталонки, а чорапки кожи. Не, че никак не ми се изхъпил, но бронята ще ми се щупи след малко. Ще го взема. Готов ли си да почваме? Само стрели да си взема това. Гъмъдно. 3, 2, 1, старт. Чакай, не бе! Сме почнали! Тук ми е. Ви разкари позицията. Добре, айде, 3, 2, 1, старт. Да, когато се маха го споди. Ами да, не успял да имаш! Добре, аз си стълна. Бати мазното. Раби мазното си викам. Ние сме ни от главните в този сериал. Бехлю, излез от там. Ако искам. Какво ми правиш, тата? Какво ми правиш, тата? Какво ми правиш, тата? Как си, Кире? Не! Си тегли куршум. Си таки, ма. Умря ли? Заваля дъжд. Чакай, пиша сън. Вече не вали. Пак ли падна в ламата? Мами, това е сиртаки! Не, сиртаки това е такова! Сиртаки! Сиртаки такова. Съм добър, като съм... Аре, бето, кога ще горя? Защо не съм си сложил файрикет? Аз до нещо от лавата няма на тоя. Защото цъкаме постоянно, пак. Двамата умряхме. Да, ама ти пръв умря. Не е вярно. Пише TNT all. О. Пише TNT all. TNT all. Ау, ау, ау. Я. На колко среца си? Край. О, меч нищо не ми маха. Ако искаш си го енчантвам. Сиртаки! Сиртаки, сиртаки! Сиртаки. Сиртаки. Изчакай малко. Ще направя стълбички догоре, така ще бъде по-яко. И то отглавя. Чакай бе, сиртаки, просто. Не ме интересува. Чакай бе, сиртаки! Има едно. Това беше да го маза. Аре, Сиртаки!
ето направих други стълбички. Гъма, но къде си? Типи, example, TNT. Това беше добро. Типи, example, TNT. Ела ми тука! Раби, сами... Добре, няма, айде. Ситоки! Не, да бъда напише Ender Chest. Опа, с издърх съм взел. Чакай да ти взема старата броня. Пак. Да ти съвсем супер. Съвсем супер. Ти ми я щупи от... Те супер от един удар умираш. Ти си чупи бронята и умираш. И затова ти ми я щупи. Не, пати, аз се ударих и умрях. Ами то с две. Аре бе, заклещих се, не е често, заклещих се. Лаги! Много лаги, бе! А знаеш Защо колко- не те бива? Знаеш колко хедшота ти напуцах? Само хедшот от TNT, хедшот от Аз TNT. те удрих много пъти. Айде още два пъти. Окей. Я! Рафи, ти нямаш броня, нали знаеш? О, защо? Добре, чакай. Взимам броня и почвам. Аз съм съвсем супер, нали знаеш? Махни го, моля те. Окей. And chest. Но ще си сложа ваниша броня. Гъма едно. Без да енчантвам, не ми е нужен енчант. Само меч ми. Само че ще добавя... Ще ми бъде меча Fire Expect 2. Да, Последни 3 рунда. не, много. Добре, последни 2. Айде. Айде. Да, знам не пее. Ще си взема една. О! Рафи, веднага ги Намерих, ти ги изпусна. Добре. Но аз имам potion. Не. 0, 3, 2, 1, старт. Махам ги. Не, айде така, аз имам само 2 споко. Те махат демидж, ама не много. Ширитаки! Ти удари Ширитаки! Ти удари Ширитаки! Как може да удариш Ширитаки? Шуря, той Ширитаки. Още един рунд. Това не е рун. Още един... Пушенка! Пишлегур. О, колко демидж ти си махал тази пушенка. Аре, още 2 руна. Още 5 руна. Да бе, аре стига. Ебати мазния съм. Лей! Това му се вика мазния ръфел. Аз съм по-голям от теб. Това е мазния ръфел. Ти ли пръдна така? Мазния ръфел. Мазния ръфел, не, стига. Колко. Ти си чатълък. Не, ти си чатълък. Ебати мазния съм. Ти пънч ли си слагаш? Ти колко пънч имаш, бе? Ти си сложи Едно. Ти нали искаш да си... То едно е. Какъв е то едно, бе? Пънч! Аз съм най-мъжен. Аз съм мазния. Айде пак. Не, защо не става? Става. Айде последни 2 рунда и... Значи 2 пъти да умрем. Ти отиде, бе! Мазия Рафаел, ела ми тук. Мазия Рафаел. Опа! Мазия Рафаел. Гати, много си път. Стига! Още един. Това е най-якото клипче на света. Ще умра. Бързо хил! Паду. Мазия Рафаел! Не, то Мазия Рафаел.
хора. Бързо си! Добре, хора. Идвам на Хора, това беше... Чакай малко. Сега отивам на спомня. Да направим нещо яко за края на видеото. Вижте така съм бърз. И хора, вижте тази грамадна дупка. С газаря направихме в едно видео. Пипи. Хора, явно това беше от нас. Само, че не още. Защото... хора, това беше от нас. Надявам се да ви е харесало PvP-то. Това беше от нас. Надявам се да ви е харесало PvP-то. И аре, хора, чао! Чао! Чакай да го спра.